Така, махаш фуниите. Ето тези фунийки тук се махат. После развърташ справа отверха тая лапа, махаш я, вадиш тук, дърпаш. Това си е на релсички, дърпаш. Тук има две. Това едното е завъртяно тук, другото е тук. Развърташ ги и дърпаш. Така. Ето отдолу има дръжки. Аз ще ви покажа. Ето тук са ти дръжките. Ето където капе. Виж как капе. Виж се откъде ти е теча. Гледай какво става. Помпата. Това е спукано най-вероятно. Значи е замръзвало, да знаеш. И другото, откъдето ти тече, гледай какво става. От водомера. Гледай. Тече като из ведро. Не е мъркуч. Да са тия две неща, не знам защо така, сигурно най-вероятно се имало някакво замръзване. Бойлера, слава богу, като гледаме добре. Ще пусна, сега ще ги смена и ще видя какво е положението. И направо го сваляме, това цялото ще го сваля.